Има една велика артистка, много хубави видеа прави. Сложил си едно кокче такова. И сега, момичета, започва нашия курс по медитация. Всъщност тя има една клиентка. И казва, сега отпусни се, моя миличка, на дивана. И тези кръченца, дебелички кръченца, тези хубава слонинка, тези кръченца, тези напукани петички, чернички, отпусни ги едно хубаво на дивана. Ще отпусни си нокъчетата, които са тези нокъчета като орли, дето стърчат с черничкото отдолу. И след това тези космати пръсци, с толкова буйни косъмчета отгоре, върху това ме отпусни ги едно по-хубаво ги. Пусни. Просто аз я имитирам, просто забравих името на тая артистка. И след това, той е хубав целулит, да вземеш да го размажеш по дивана, едно хубаво, да го размажеш по този диван, едно така хубаво го отпусни го едно хубаво. И след това вземи този корем и го разлей, едно хубаво го разлей този корем, така хубаво да се разлей. И след това ти я гърди. Вземи едната, я пусни от едната страна, едната от другата я отпусни. И след това тия турбички, сини турбички, пълни с сълзи, с това подпухнало лице, едно хубаво го отпусни. И сега хубаво се събуди да ти штръкне едно косата и ми дай 100 евро. Падам от смях.